Трифтинга днес не разочарова, така че нека ви покажа какви съкровища намерих. Enough gatekeeping! Задължителна следваща спирка за трифтинг обиколката ви в Пловдив. Това е магазин Queen в Тракия на адрес булевард Шипка 7. Влизайки се натъкваме първо на бутик зоната с по-сортирани находки, голяма част от които са чисто нови, официални дрехи, спортни дрехи, кежуал стил, всичко има. Но знаете ли коя е моята най-голяма слабост? Чантите. Така че ги сканирам набързо и какво да видят очите ми? Мега сладка винтидж гес чанта! Ще погодея, хора. В интерес на истината, най-яката ми винтидж гес чанта е купена именно от този магазин и нека да ви кажа, това е файна обоса на чантите ми. Anyways, ето е и мъжката бутикова част. Малко важна информация, защото предполагам, че ви интересува. Цените в Queen са фиксирани, т.е. на бройка. Бутик зоната зарежда всеки четвъртък, а втора употреба залата всяка събота, така че отбележете си го в календарите. Също така имат отделна селекция само с големи размери, така че имайте го предвид. И въпреки, че съм тук точно преди зареждане, успях да намеря все пак някои доста симпатични попадения, като най-любимите ми са тези две поли. Те се класираха. Та така, запознайте си това видео, за да не забравяйте да посетите магазина, тегнете приятел, с когото искате да идете и последвайте тиктока на втората употреба, за да не изпускате добрите находки, които качват. До следващото видео!